Ако те харесват, ако ти вярват, ако са сигурни в теб, може би ще купят от теб. На хората не им харесва да им продават, но обичат да купуват. Защо хората купуват е хиляди, милиони пъти по-важен въпрос от въпросът как да продавам. Малка червена книга за успешните продажби е книга за хората, които се притесняват и не знаят как да продават. Но Джефри Гитомър обръща гледната точка, като отговаря на по-важният въпрос – защо хората купуват? Както и във всички други свои книги, и в малка червена книга за успешните продажби, личи силният ентусиазъм на Джефри Гитомър да продава. И точно този силен ентусиазъм се предава на читателите, което е едно от големите предимства на книгата. Примери от практиката на различни продавачи и многобройни съвети за успешни продажби ще откриете в книгата му, които са напълно приложими в българските условия. Книгата за твоят бизнес живот е прекалено съдържателна, за да бъде прочетена само веднъж. Ако я е прочетеш 10 пъти, ще правиш страхотни продажби, ще имаш идеално поведение и тлъста банкова сметка. А защо книгата е червена? Червеното е цветът на страста. Без страст няма продажби. Червеното е най-яркият цвят. Трябва да се открояваш, за да превърнеш продажбите в покупки. Червеното е огън. Ако не гориш в работата си, ще изгориш от онзи, който я е върши с жар.